Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро с новините в 9. Днес България избира кметове и общински съветници. 58 партии и 9 коалиции са регистрирани за местния вот. Право на глас имат над 6 милиона души. Избираме 265 кметове на общини. В София, Пловдив и Варна избираме и районни кметове от около 440 кандидати. Има избори на кмети в населените места с население над 100 души, където сега имаше наместници. В селата под Прага, те са 117, кмет няма да има, кметски наместник избран от кмета на общината. Сега отиваме към Перник. Започна там изборния ден. Ще разберем от Милена Кирова. Добро утро. Отвориха ли безпроблемно всички секции в града? Добро утро от Перник. Нормално започна изборния ден тук. 141 са секциите в града, като за тях отговарят повече от 1500 членове на секционни избирателни комисии. Тази сутрин само 4 от тях не са се явили, но са били бързо заменени. Иначе аз се намирам в квартал Църква на Перник. Както можете да видите и зад гърба ми, хората се събират, но не за да гласуват, а за да протестират. Снощи те отново се събраха на мирен протест и блокираха движението тук пред кметството в квартал Църква, защото повече от 48 часа те нямат вода, като вчера дори заплашиха, че може да блокират изборния процес. Секциите тук в квартала се намират в непосредствена близост в местното читалище. Изборния процес там не е блокиран и протича нормално, но хората се събират отново на протест, защото след снощната им демонстрация, водата е била пусната съвсем за малко и днес отново няма. А иначе сградата, която виждате зад гърба ми, няма да има своя нов кмет. Квартал Църква, въпреки че, както ви казах, е квартал на Перник, години назад си е избирал кмет на кметство, каквито по принцип има само по селата. Защо? Вижте в репортажа, който подготвихме с Станислав Ангелов. Перникския квартал Църква показват различно време. Различно е управляван и кварталът години назад. Избирали си кмет на кметство, нищо, че не са село, а квартал на Перник. И се превърнали в прецедент. Във всички закони, в цялата България, единствено Перник имаше кметства в града. Буквално голямо изключение в страната. Годините назад, от 91-во по моя информация, действително в тези квартали са се произвеждали избори. В момента ЦИК прецени, че тези населени места нямат ЕКТ. ЕКТ е статистическия номер, който се дава на всяко населено място в Република България. Решението беше обжалвано пред Върховния административен съд. И той потвърди. Избори за кмет на кметство в Църква и още 3 квартала няма да има. Кандидатите са заличени по указания на Централната избирателна комисия от Общинска избирателна комисия Перник. Не съществува бюлетина за избор на кмет на кметство Изток, Бела вода, Калкас и Църква. И жителите, като часовниците, са на различно мнение. Решенията се взимат от големия кмет, от общинския кмет, общинския съвет, от нашите кметове. Почти нищо не зависи. С толкова много жители не е възможно да няма кмет. Това е административен център, дето хората могат спокойно да си кажат своето мнение. В квартал Изток казват, ще им е по-трудно. Не зависи според големината на квартала. Този квартал е по-голем от целия друг Перник. Така че трябва да има. След изборите сградата в квартал Църква няма да има нов кмет, който да свери часовниците. Плевен всички избирателни секции са отворили нормално в 7 часа, съобщиха от Общинската избирателна комисия. Общината, в която имаше завишен брой регистрации по настоящ адрес, избира кмет между 15 кандидати. Каква е ситуацията в този час? Оттам включваме Александър Марков и Станислав Златев. Добро утро!
Здравейте, всички 168 избирателни секции в община Плевен се отвори точно 7 часа без проблеми, съобщих от Общинската избирателна комисия. 108133 избиратели в общината имат право да гласуват. В самия град те са над 88000. 15 са кандидатите за кмета, 490 са кандидатите за общински съветници в 41 местния парламент. 22 населени места в общината ще избират кмет на кметство. Това, което трябва да кажем, е, че града от години има проблем с водния режим, с демографите и инфраструктурата, и хората искат да разберат от кмета, който и да бъде той след тези избори, как ще реши тези проблеми. А трябва да кажем, че през последните няколко месеца немалко села край Плевен видяха разместване на население чрез регистрации по настоящ адрес и огромен брой заявления за гласуване по настоящ адрес. Специална проверка на областната администрация показа, че всъщност има основание за дерегистрация само в 9 случая. Но така или иначе това разместване на население е факт. Вижте още какво казаха хората, дошли да гласуват тази сутрин. Важното е другите вече да оправят нещата, защото ние в България вече не вярваме. Просто не вярваме. Очаровани ли сте, че нямаше машини? Да, защото с машините беше много по-лесно. Ние вече сме в 21 век. Много са проблемите. Трудни са за решаване само, че. Разочаровани ли сте, че отмениха машинното гласуване? Или няма значение за вас? Ами да ви кажа, няма значение наистина. Не, хубаво беше и с машини, но така са решили така. Основният проблем смятам, че не само за Плевен, а и за всички градове, за всички населени места в България, това да тръгнем всички в една посока. Това, което искам да кажа, малко ще измества вашия въпрос, че когато се обещават нещата и си представят кандидат, кметовете, програмите, трябва да има определени срокове. И това е начина ние, гражданите, да можем да изискваме след това. Ето, господин кмет, срока е посочен, не сте изпълнили. Давайте да видим какво се прави. Благоевград, до този час няма сигнали за нарушение. Как протича гласуването там? Йорданка Бакалска с последна информация. Здравейте! Нормално за сега протича изборния процес на територията на Благоевград. Всички секции са отворили на време. А това, което направи впечатление на нашия екип, е, че доста хора решиха да упражнят правото си на вод още в ранните часове на деня. На места дори се образуваха опашки от чакащи гласоподаватели. Както стана ясно, към настоящия момент в Общинската избирателна комисия все още не са постъпвали никакви жалби или сигнали за нарушения на изборния процес. Кандидатите за кмет на община Благоевград са 12 на брой, 24 пък са листите с кандидати за общински съветници. На територията на област Благоевград право да гласуват днес на местните избори имат около 315 000 души от 14 общини, 567 са секциите на брой, от тях 22 са подвижни. Изненади в днешния ден не се очакват в три от общините на територията на област Благоевград. Това са Белица, Сатовча и Хаджидимово. Там, като кандидат за кмет, има само един човек. Йорданка Бакалска за изборния ден в Благоевград. Сега отиваме към Централната избирателна комисия. Нека да видим, Борислава Алексова е там. Има и събеседник. Да видим, има ли вече сигнали за нарушения в изборния ден. Здравей! Здравей, Галя! Изборните секции отвориха точно в 7 часа днес. А как протича изборния ден до този момент? Сега ще попитаме председателя на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова. Добро утро! Добро утро! Имате ли вече сигнали за нарушения? Някакви проблеми при отварянето на секциите в страната? Изборният ден започна нормално, спокойно. Нямаме информация за неоткрити избирателни секции. В началото на изборния ден някъде не са се явили на време членове на секционни избирателни комисии, но явилите са достатъчно, за да открият изборното помещение, да започнат своята работа и гласуването тече в цялата страна. Разполагаме с информация, че в 12 севлевски села хората няма да могат да гласуват за кмет на кметство. Какви са решенията? Това не са кметства, за да избират кмет на кметство по смисъла на закона. Избирателите, които живеят в тези населени места, имат право да гласуват за кмет на съответната община и за общински съвет, така че това не е нарушение. Тези населени места нямат статут на самостоятелно кметство, за да избират кмет на кметство. Какви нарушения очаквате? Очаквате ли някакви проблеми, свързани с това, че ще гласуваме само на хартия и без машини, то в последния момент? Не, това в този смисъл не очакваме проблеми.
и смятам, че в изборния ден, който, както казах, започна спокойно, трябва секционните избирателни комисии да могат да работят своята работа безпроблемно, когато приключи изборния ден, спокойно да преброят резултатите от гласуването, да попълнат протоколите, за да може и по-бързо да стане тяхното приемане от Общинската избирателна комисия. Така че може би от сутринта да не говорим за нарушения и проблеми, а да очакваме изборния ден да протече спокойно. Благодаря ви. И нека само да припомним, изборният ден започна в 7 часа и ще приключи в 20 часа. Но ако пред изборните секции все още чакат хора, които да упражнят правото си на глас, изборният ден ще се удължи до 21 часа. Изборният ден протича нормално, няма сигнали до Централната избирателна комисия за нарушения. Следващата емисия новини е в 10. Останете с Деня на избора и Георги Любанов. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.